Ben maçta yutup yapalım. Что ж такого теперь? Ну что ты такого дебил? Какой ж ты има в стомахе? Ты не си рокличка-то да видишь? Лёкличка. С лака, къде го намерих? С лакира. Пама ми има слини. Грозд има хубаво. Претворих я. Прасковата. Да, обиколен двор. Ай, двамата ставай. Стани! Стани за дебело! Аз няма да си взима телефона, ще го вкарам. Тук пише колко грама. Парче шоколад.